Започваме като се разполагаме така дъното, че към нас да бъде страната, която ще бъде от външната страна или фактически, която няма да се вижда, ще се вижда вътрешната страна. Захващаме се ето така дъното и с по-малката кукичка, независимо от къде, си промушваме куката и си захващаме преждата и си издърпваме. Оставяме си по-късо конче. За да ни е по-лесно да го прикрием. Ето така е достатъчно. Вземаме си голямата кука и си изплитаме една бримка. Поглеждате си, имате ето тук, където съм отбелязала, ще направим надавката, а тези ще си ги изплитаме нормално. Захващаме си отново с по-малкият размер кука и си изплитаме така всички бримки, всички дупчици по продължението на кръгчето. С по-малката кука си вадите бримката, а с по-голямата изплитате и там, където е нужно, правите надавките. Когато работите с друга форма, се прави по същият начин. Трябва ви една по-маничка кука, освен ако не са ви много големи дупките, но по принцип си ги правят един размер. Оставяте си по-голямата кука да ви държи бримката и с по-малката кука си изтърпвате кончето. Още две единични бримки и след това ми се пада надавката. Само първият ред е по-такъв тегъв, но пак не е нещо, кой знае какво, просто е малко неудобно да се сменят куките. Ето тук съм си отбелязала, както виждате, и ще си направя надавката. Как правим надавка? Като изплитаме два пъти една и съща примка. Да, сега ще ми трябва една още по-малка кука. Да кажем номер 5. Ето номер 5. Да пробвам с нея. Да, ще стане. И това ни е надавката. Продължаваме по същият начин, докато завършим реда,
където ще ви покажа как да си направите залепената бримка. Това е нашият първи ред, който е готов, и сега ще ви покажа как да си направите залепена бримка. Оставете си последната изплетена бримка и с куката промушвате от задната страна на бримката. Ето така. И трябва да ви излезе отпред. Сега се захващате тази бримчица и промушвате да излезе от задната страна. Кончето трябва да ви е ето така, зад бримката. И сега промушвате в сърцевината на бримката да излезе отзад между двете кончета. Ето така ще покажа. Виждате, всяка бримка се състои от две кончета отдолу. Куката трябва да бъде прокарана между тях, в сърцевината на бримката, между двете кончета. И сега се захващате това конче и си изплитате един нисък пълнеж. Готова е нашата бримка и продължавате така в тази част на бримката да плетете по целият ред. Промушвате в средата и отзад трябва да излезе, между двете кончета. Вече се плетем само с най-големият номер кука. Може да поглеждате отзад, защото по-ясно се личат къде трябва да излезе куката. Ето така. За да ви се получи точно този вид плетка. Ето тук не съм промушила. Ето. Така вече е готово. И продължавате по този начин до края на реда, където свързвате по същия начин